Животът може да бъде любопитен, бърз и активен, да бъде изпълнен със срещи и новооткрития. Непознатите места винаги носят ентусиазъм, отключват любопитството ни. За чуждите – история и култура. Искаме да изтичаме до следващия ъгъл, за да разберем какво има зад него. Там сякаш по-лесно се раждат мечти и даваме обещания на себе си. Всичко изглежда лесно и постижимо. Усещаш собствената си сила на движение. Защото да се движим физически или в мисълта си, отваря сетивата ни. И всичко е въпрос на навик. Въпросът е да решиш. Да имаш любимите неща в деня си и да противодействаш с тях. Тогава, когато изглежда по-трудно. Да срещаш идеите си с чужди. И чуждите да раждат нови. Твои. Да общуваш с чужди светове и да обогатяваш своя. Да си обещаваш да спасяваш идеи. Напук. Напук на ежедневието. Напук на представената действителност. Напук на държавните политики. Напук на агресията и обезвереността. Носи своите идеи, споделяй ги.